Здравейте отново, аз съм Дани Глишев, вие сте с Даница сказва Морската война през Втората световна война, както стана ясно, основно. Темата ми днес е: можеше ли този глобален конфликт да бъде решен в Средиземно море? Знаете, миналия път говорихме за влизането на Италия във войната, но тук ще говорим и за Италия, но за действията и на германците от Матапан чак до операция Пиедестал през август 1942 година. Напред! Истината е, че и да не е било сериозно обмислено, все пак е било предложено и е станало пак благодарение на адмирал Редер, за който толкова много говорим от предишните епизоди. Грос адмирал Редер, командващия на Кригсмарине. С провала на въздушната война срещу битката за Англия, провала на германското Луфтвафе да осигури пълно господство във въздуха над британските острови и особено над Ла-Манша, през който германците са се надявали вероятно да преминат, на нещо като речни баржи, събрани от Рейн и от големите реки и пристанища на Холандия и Германия. Те събират около 2000 такива речни моторни баржи, да качат на тях около 80 000 германски войника, около 5000 коня, забележете, и няколко танка с възможности да плуват под вода. Има и такова Вундервафе, подготвено специално за тази операция Зелове, което би трябвало морски лъв е превеждат обикновено. Предполагам, че е правилен превода. Буквално значи това, може би тюлен. Не бих могъл да споря. Това ми е старо питане и трябва да питам някой голям специалист по немски език. Но Редер вижда, че всичко това е фикция. И фюрера на Германия вижда, че всичко е фикция и е невъзможно да се действа по този начин, просто с импровизация срещу Великобритания. Великобритания, макар и избягала от Европа, скрила войските си и без техника на островите, все пак има своя флот, има авиацията си, която нараства от ден на ден и става по-силна и по-силна, а германците отслабват по въздух. И че тази операция, пълна импровизация, е невъзможна. Германците имат под 10 разрушителя, имат няколко стари броненосца, които евентуално да забият в брега и да ги превърнат в неплаващи батареи, някакви такива идеи са имали. Но за Ельова изобщо е неосъществимо. Щяло да се превърне в страшна касапница. Да, предвиждат 12 дивизии. Само трябва да ви напомня, че да участват. В Нормандия през 1944 участват 5 пехотни дивизии и 3 въздушно-десантни на съюзниците, а тук германците са смятали по обратния път да действат с 12 дивизии и някакви въздушно-десантни части, които са не повече от дивизия, както после се изяснява в Крит. Няма да има заельове, няма да има нашествия на британските острови и какво правим? Да, скоро ще излезат от заводите, от строителството, от доковете, двата нови линейни кораба на Германия. Това са Бисмарк и Тирпиц. През 40-та година те даже вече са на вода, но се обучават. Провеждат стрелби. Трябва да са напълно готови през 41-та. Но до тогава има зимата. Подводниците правят чудеса от храброст, разбира се, за да отделят Англия от доставки. Но се установява, че морското господство, такова каквото е по Маан, се осъществява все още от Великобритания и подводниците не успяват да отрежат по никакъв начин Великобритания от основа. Който владее морето, владее и търговията, владее и доставките. Напротив, Германия е отрязана от доставки от света и има Европа зад себе си и Русия, което не е малко за момента. Като доставки, и това е достатъчно за нейната индустриална мощ, разбира се, но това е сухопътно. Но се оказва, че противникът не се предава, защото и той има достатъчно
необходимото, за да произвежда и да нараства своята военна мощ. Тоест, чисто стратегически мислейки тук, Редер стига до извода, че е добре в Атлантика трудно, макар и не невъзможно все още през началото на 41-а, но защо да не опитаме през Средиземно море? Това е ключово важен пункт за Великобритания. Без Малта няма конвои в Средиземно море. Те и преди това вече са почти невъзможни, но вече стават тотално невъзможни. Тоест и Суецкия канал би бил изолиран. А ако се успее по някакъв начин да бъде превзет или елиминиран Суецкия канал, а те ще се опитат и по въздух с мини-германците, действайки вече под така изработената южна стратегия, средиземноморската стратегия, тогава и Суецкия канал няма да работи. Ако Гибралтар, операция Феликс, бъде осъществена, бъде превзет, а това не е невъзможно с супер тежка артилерия, която да бие по скалата и да предотврати гарнизона да може да работи, но това трябва да стане с испанска помощ, която не е изключена. Сега, Франко е наистина военен, страната му е отслабена от гражданската война, но той е бил склонен на сътрудничество, акт на което той от срещния бряг, сега много са актуални Сеута и Мелиля, тогава целият бряг е бил испански, не само тези два малки анклава. Това е Риф, това е северната част на Мароко. И дори Франко си позволява с падането на Париж испанската армия да влезе в открития град Танжер. Така както Хитлер е направил за Данциг. Например, Танжер е също един остатък, да кажем, от епохата на Версайският договор. Колко останаха тези свободни градове, които измислят тогава обществото на народите? 4, мисля. Ако не бъркам, Фиуме, които Италия си взима. Има за кратко Мемел, който пък Литва взима, а после Германия си връща, Данциг и Танжер. Това са свободните градове. Цариград за малко е бил, но това приключва при Ататюрк още. Така, пак се отвличам. Стратегията, ако се осъществи, как би контрирала Великобритания? Вероятно ще вземе Азорските острови. Те са под португалско управление. Може би ще се наложи с подводници и с линейните кораби да се действа срещу Азорските острови, тъй като те все още не са пригодени за база на Великобритания. Великобритания е много добра в това да организира бързо база. Говорихме за това, че те могат практически навсякъде да я направят. Затова са се погрижили, за да продължат блокадата. Но ако се действа пък примерно от френски Дакар и от Казабланка, с разрешението на Дарлан, примерно, адмирал Дарлан, и за това говорихме в 8-ми епизод, с подводници, в някакъв период е възможно напълно да бъдат спряни поне южните доставки на Великобритания. А това е с последствие за Индия, за Австралия. И Великобритания ще трябва да преразгледа своята външна и военна политика, разбира се, и да гледа, може би, за мирни преговори. Това е стратегия, която Редер докладва и знаем сега от документите на Хитлер, и дори до някъде се започва да се действа по нея. Тъй като Хитлер е в оперативна пауза. Той не е нахлул в Великобритания и какво може да направи? Прави някакви преговори през това време с Русия. Ноември месец 40-та година Молотов посещава Берлин. Германски оркестър свири Интернационала. Но за нещастие на германците, точно в този момент пък или може би британците са знаели за посещението на Молотов от свои агенти, от дешифроване на телеграми. Кралските въздушни сили се появяват над Берлин и бомбардират. И диалога на Хитлер с Молотов протича горе-долу така. Ами, Англия е победена. Ние вече имаме стратегия, сега няма да ви разказвам каква е. Англия е свършила. Сега да гледаме на юг. Ето, почти издава стратегията.
Молотов казва, добре, да, тия самолети отгоре какви са? Сега перефразирам. Говорили са си сравнително официално, но много са се ядосали едни на други. Тъй като пък руснаците имат свои виждания за проливите, например, за след Бесарабия какво да следва на Балканите, за свои бази, включително в България, знаем във Варна, в Бургас, за някакво сътрудничество, може би с Югославия, макар че все още кралска Югославия. Има ли са техен план? И какво ще правим, може би, с Индия, с топлите морета? Иран. На юг. Така иначе до никакво съгласие не се стига между тези сътрудничести си две сили, Съветския съюз и нацистска Германия. Хитлер вече почва да мисли за... Той отпреди това е мислил нещо, но сега вече съвсем конкретно дава там разпореждане на един свой генерал Маркс, може би нарочно не го е избрал, да прави план Барбароса за нахлуване. Това ще измени цялата война, знаем, но още е далече от него. Същевременно Мусолини, споменахме и миналия път, нахлува в Гърция, нахлува за 10 дни, след което Гърция нахлува всъщност на италианската територия, връща го обратно в Албания. И там започва леко по леко в Епирските планини да го побеждава. Тоест, отново е много важна стратегията на юг. Изпращат се германски части, още през февруари, начало с тогава е генерал-лейтенант, което си е корпусен командир ниво, да кажем. Ерих Ромел, той че Африка Корпс, и започва война с британците там, за да се помогне пък на италианците и на Либийския фронт. Етиопският фронт вече все още съществува, някакси се държи Адис Абеба, но англичаните го приключват. Там ще се бият и до 42 началото година. Просто италианците са натрупали достатъчно складова наличност и имат крепости в планините, но войната там е ясна. Там Италия няма шанс за развитие. Но и германците изведнъж правят сметката и казват, добре, този наш съюзник Италия, какво правите? Той Хитлер вече се обръща към Мусолини директно. В смисъл, в Гърция имате проблеми, в Либия имате проблеми, едва се оправяте в Етиопия. Докъде ще стигнем така? Трябва да действате бързо. И трябва да действате решително. Плюс това, ето ще ви свържат там вашия адмирал Яхино, ще го свържем с нашия грос адмирал Редер и той ще му обясни какво е положението, примерно с британските кораби. И Редер казва, по наша разузнавателна информация, има само един линейен кораб, който е оперативен в Александрия. В Малта положението във всеки един момент може да стане неудържимо, тъй като просто с глад ще ги уморим. И няма самолетоносачи. Повредени ме самолетоносачи не може да действа. Това е германското разузнаване. Няма такова нещо обаче. Всъщност в строя са един самолетоносач и 3 линейни кораба в Александрия. Плюс това по утра вече адмирал Кънингъм научава, че италианския флот ще излезе на вода. Ще прекуси тази линия на Матапан. Това е южния полуостров на Пелопонес, най-южния. Те са 3, така като пръстчета надолу, в средата средния, Кейп Матапан, и ще се опита да прекъсне връзката между Великобритания от Александрия, която подкрепя Гърция, южно от Крит. Става дума за март 1941. Имайте предвид, че германците се включват на Балканите през април. Тоест тук италианците действат самостоятелно. Сами са решили за това, но доста погрешната германска информация ги подвежда. Британците знаят, че тези излизат. Там има едно съобщение по утре, което е 3 дни преди т.е. преди денят, преди да излезем
получават това съобщение, но той буквално това гласи, т.е. има още 3 дни да излезат и знаят на къде тръгват. За вечерта преди излизането на британския флот, защото те знаят пък, че са следени също, дали по въздух, дали с подводници или по някакъв друг начин, а той има друг начин, и това е японския консул в Александрия. Е поканен на парти на един от линейните кораби британски, много британско. Адмирал Кънингъм пристига в пълна парадна униформа, на здравица с японеца, разговори с него, изобщо забавляват се, вечеринка, парти на британски линейен кораб. През това време другите кораби се изтеглят от Александрийското пристанище. Излизат един по един. Японецът доволен, качен е на своя автомобил, не знам, с британски шофьор или египетски, може би, но по улици на Александрия, които не позволяват да наблюдава пристанището. А адмирал Кънингъм сменя униформата си, качва се на мостика и потегля барам, предполагам, че е кораба, да настигне своята ескадра. Така успяват да заблудат и японския консул в Александрия, който ако сутринта е писал телеграми, е съобщил, че вечерта е бил на парти и че британския флот е в Александрия, че не е излязъл на море. Самолетоносача действа моментално, откриват ескадрата на адмирал Яхино, която се състои от един линейен кораб, най-новия Виторио Венето, от 6 тежки кръстосвача, много бързи. 2 леки и мисля 12-13 разрушителя. Британските самолети, а и радарите действат вече доста добре, отново показват, че не може да се воюва така, както се е воювало едно време. И успяват да нанесат 2 поражения, едното върху Виторио Венето, който обаче благодарение на специалната си система противоторпедна, противоминна оцелява, дава пълен ход и наобратно към Италия, и един от тежките кръстосвачи. Адмирал Яхино остава, тъй като няма радар, не знае, че наближава британския флот, би трябвало да не наближава. Може би действат открит. Откъде да знаем откъде действат в този момент? Оставят 2 тежки кръстосвача да конвоират техния съврат и с 2 разрушителя. Тъй като настъпва и тъмнината, тази операция би трябвало да е безопасна. Тук има Тапан. Както на малък ход се движи тази малка ескадра, този конвой по Фиуме и Зара са тежките кръстосвачи. Изведнъж огромни прожектори. Британците са имали много добри прожектори за нощен бой. Те и японците са, може би, добрите към този етап от войната в нощен бой. Тренирани за нощен бой. А имат и радар, който управлява артилерията. И 3 линейни кораба, това е смазващо превъзходство, с главния си каливър 380 мм оръдия, 15-инчови оръдия, срещу 8-инчовите италиански. И за минути потапят и 5 кораба. Италианците дават над 1000 души загуби, убити и още толкова пленени, тези, които са имали шанса да доплуват до британските кораби. Казахме, това става през март 1941, битката за Матапан, което окончателно като че ли слага край на действията на тежките кораби на италианците в Средиземно море, в тяхното море, като изключим Адриатика, може би. Но ситуацията с Малта продължава да бъде много трудна, тъй като авиацията през юли 1941 година и леките сили на Италия опитват една операция, това е рейда срещу Гранд Харбър, срещу главното пристанище на Малта, на Лавалета, с моторници. Моторници пълни с взрив. Участват над 30 души екипаж италиански, това пак 10-та флотилия МАС.
по двама души в подводница, в моторница, има и подводни торпеда, има и торпедни катери, които се опитват да влезат в пристанището директно на Малта. Операцията обаче не е овенчана с успех, потапят само един траулер, британски, половината загиват, половината са пленени на Малта и още след 2 дни с конвой, поредния конвой, който си тръгва от Малта, са пратени за Гибралтар и оттам за Великобритания, пленниците. Мас не се отказват, обаче. Те продължават да действат, а адмирал Редър вече е придвижил към Средиземно море част от силите на адмирал Дьониц. Кои бяха те? Подводниците. В концепцията на адмирал Дьониц търговската война е най-важната. Тази срещу Великобритания, тази на тонажа. Никакви битки не се предвиждат с бойните кораби на Великобритания. Никакви военни операции, ако щете. Такива чисто военни. Малкото му подводници, макар че вече производството в Германия е задействано за производство на повече подводници, серийно, не му достигат за пълна блокада на Великобритания, така или иначе. А сега и 10 негови подводници трябва да преминат Гибралтар, откъдето едва ли ще се върнат. Да влезат в Средиземно море, сравнително с затворено море, и казахме, не е много благоприятно за действие на подводници. Но тези подводници се оказват много полезни за италианските съюзници, които са с проблеми. Така или иначе, за намаляване на напрежението пък по линията, казахме, от Неапол за Триполи. Линията, която снабдява войските и на Ромел. Първоначално те не са на Ромел. Ромел е сам командир на корпус там. Но така ще е до 1942 година, когато ще стане фелдмаршал. Не влиза в наш интерес да си разговаряме за Ромел, но снабдяването му е морско. Много малка част се извършва по въздух, трудна част, а в един момент 1942 ще се опитват и гориво да прехвърлят по въздух и дори танкове ще прехвърлят в Тунис, но това е през 1942-1943 година. Тези факти. Това е малко по-нататък. Сега да се върнем през 1941 година. През ноември стават 2 доста неприятни инцидента на различни места. Единият е при провеждане на конвой към Малта. Говоря неприятно от гледна точка на британците. Германска подводница потопява техния самолетоносач Арк Роял. Няма много жертви, но кораба потъва. В същия месец потъва и Барам, който помага на британските войски в битките им в Либия. Дали ще бомбардира Бенгази, дали ще бомбардира някой друг пункт на германските войски там. Но подводница го засича. 331. Това не се водете от бройката. Да, много подводници са произведени, но някои са с по-напреднали номера. И Барам се взривява. Ето и кадрите, те са направени от британски камерамен, от британска камера. И кораба дава много жертви и остават без един линейен кораб, т.е. остават с 2. Но през декември МАС 10 атакува директно Александрия от подводница с човекоуправляеми торпеда. Пак Вундервафен. Няма как. Цялата война е такава, с някакви различни технически нововъведения. И двата линейни кораба са ударени. Този път има пълен успех на италианците. 6 управляващи торпедата се предават. Там се стига и до конфузната ситуация. Те да се предадат преди да се станали взривовете. Т.е. тези торпеда не действат веднага, действат след часове. Водолазите излизат, предават се и единия дори го качват на кораба, който трябва да бъде взривен. А той трябва да си мълчи, защото дали място, където е държан, е опасно или не е опасно, той трудно е можел да прецени или можел да прецени напрежение. Но го извеждат и той се спасява. Така че и 6 оцеляват в тази безпрецедентна атака. Още такива атаки италианците се опитват да провеждат и в Гибралтар,
Като там действат от свой кораб, който като неутрал е на испанска неутрална територия, който обаче има подводни шлюзове, отваря се долу корпуса на кораба, някакви камери са измислили и оттам пускат торпедата срещу Гибралтар. Но Гибралтар е много добре охраняван с телени мрежи по водата, които се отместват само за кратко. Патрулира се от торпедни катери, от други кораби, непрекъснато се наблюдава. Фарове, всякакви осветления. Много трудно за атака. Постоянна бойна готовност за Гибралтар, защото и разстоянието е много важно, а базата е изключително важна за британците, тъй като оттам пък снабдяват основно Малта. Снабдяването на Египет е относително лесно, ако става дума за храни, може от Индия и от Австралия. Ако става дума за оръжие, разбира се, от Великобритания, но това са тези WS конвоите или специалните Уинстън конвои. Смятали, моряците се шегували там, които на голяма скорост пренасят и танкове и въоръжение за Египет, за 8-ма армия на генерал Окиенлек е по това време. А авиация пристига по един маршрут невероятен, самолетоносачи, които преминават покрай цялото западно крайбрежие на Африка, стигат до Гвинейския залив и оттам през територията, превзета вече от свободните французи, Форт Лами, това е в Чад, кацат един път за зареждане и още един път летят до Судан и оттам за Египет. Судан е под контрола на Великобритания, англо-египетски Судан. Така идват изтребителите. Но изтребители за Малта трябва самолетоносача да влезе за кратко, както стана ясно от съдбата на Артур Роял, в Средиземно море и оттам около Сардиния да изстреля, да стартират изтребителите, които да кацнат в Малта. И това трябва да става всеки месец, защото на летищата на Малта могат да се съберат 20 или 40 да са изтребителя, но толкова. И тъй като атаките са всеки ден, включително бомбардировки, на летищата включително бомбардировки, и италианските самолети идват на вълни, и самолети падат в центъра на Лавалета, имаше фотографии за това, че просто повредени пада, разбива се. А хората, Малта е най-бомбардираното място във Втората световна война. Хората си го наричат обсадата на Малта, макар че сега обсада, нали, няма щурмове пехота всеки ден, но технически пък колко сложно е било снабдяването на Лавалета и изобщо на Малта и това, че да бъде с оперативни бази, въздушни бази включително, невероятна история. Невероятна история. Просто неописуемо сложно и британците, които са преминавали до там с кораби надводни и са се връщали и са евакуирали население и са докарвали войски и всичко необходимо, за да функционира базата. Представете си, ПВО-то дори трябват артилерийски снаряди за него, за да стрелят нагоре. Отделно всичко за храна, за облекло. Но това е обсадата на Малта. Но губернатора на Малта непрекъсната калкулация. Колко остава, колко имаме, кога трябва да дойде конвоя. А през 1942 година от Египет вече конвои не идват, тъй като Ромел навлиза в Египет. И самото положение на Кайро и Александрия е под въпрос. След падането на Крит, авиацията германската може да действа или срещу Александрия, или и срещу Суетския канал. И там също снабдяването не е песен. Конвои могат да дойдат единствено от Гибралтар. Но много кораби потъват. А има данни и по утра, че италианският флот като че ли отново е накаран от германците да действа надводно. Тоест трябва много мощен конвой да премине от Гибралтар. Тоест истинска операция като Нормандия десантна. С 14 транспортни кораба, един от които танкер. Защо един? Но той е ключовия. Целият конвой се обезмисля без него заради горивото. Защото когато
губернаторството в Малта смятат, казват в края на август, приключваме с горивото. И ако до 15-20 август не ни доставите гориво, няма нито база, нито съпротива в Малта. Ние просто, който дойде, ще се предадем. Това е положението. Какво героизъм? Нещо да опълченците на Шипка да правят. Безмислено. Храна нещо, имат градинки там, правят, струват. Боеприпаси нещо са снабдени, но авиацията без гориво, какво? Ще ги бомбардират непрекъснато и после ще дойдат парашутистите. Но конвоят трябва да е бърз. Т.е. трябва да поддържа някаква скорост от 18-20 възела. Такъв конвой и тези британските специалните конвои с въоръжение и тези с войските, да, ако вкарат лайнери, такива Куин Елизабет и Куин Мери в Средиземно море, огромни мишени, те могат да развият и 30 възела, да, така е. Но те са за войски. Те пренасят войските от Канада, от Австралия. А такъв танкер британския флот няма, който да развива скорост от 18-20 възела. Т.е. да маневрира заедно с другите бойни кораби. С разрушителите, например. За да могат да стигнат за, там, примерно, ако са стигали за 3 денонощия, да стигнат за 2 денонощия до Малта. Но е 1942 година. И както за всичко останало, Британия може да разчита на мощния гръб на Съединените американски щати. Американците не че имат много такива танкери, но за един Охайо се съгласяват да го предадат на британския флот с британски екипаж. И Охайо става легенда. И германци, и италианци са подготвени и знаят, че огромен конвой се събира още от Великобритания, а после при Гибралтар. В него ще участват 3 самолетоносача, като 2 ще бъдат изтеглени малко по-рано за прикритие и за прехвърляне на изтребители към Малта, еднопосочен курс. 2 линейни кораба Нелсън и Родни, чувате ли, влизат в Средиземно море. И съответните кръстосвачи и разрушители. И подводници са задействани, разбира се. Само, че там са задействани и германските подводници. И Eagle, поредния британски самолетоносач, аз бройката им вече загубихте 4 или 5 самолетоносача. Courageous, Glorious, 4 са. Ark Royal, Eagle, загива. Потопене. Потопени са 3 кръстосвача. Нелсън и Родни, когато виждат, че италианския флот няма да се намеси с линейни сили, примерно Рома да излезе срещу тях, се изтеглят назад към Гибралтар. Твърде е сложно да ги рискуват. А ги рискуват от какво? Новото вундерфафе на Мусолини, любимо ми е мотор бомба. Какво е това? Това е от Савоя Марчети, тримоторните им бомбардировачи, морски торпедоносци, но без да пикират и без да по вода да се движат ниско над водата, за да стрелят с торпедата си, а от голяма височина с парашути хвърлят торпеда, които, падайки надолу до повърхността на водата, отделят парашута и започват да циклират. И се въртат в цикъл. И ако са хвърлени в средата на конвоя, могат да нанесат жестоки поражения на всякакъв конвой. Те са направени за това. Италианската техническа мисъл. Моторбомбата е използвана масово за единствено и правилно стратегически, тактически в този момент. Което за британците е било така доста лоша неочакваност. Охайо е ударен от такова нещо. Едно е закачено край него, а върху Охайо пада и щука, която пикирайки не успява да набере отново скорост. Явно бомбите са паднали по-назад от Охайо, но самата щука се разбива на носа на Охайо. И Охайо продължава да плава. В един момент смята, че той е абсолютно неспасяем. Но екипажа прави всичко възможно, за да премахне пробойните там, където има наводнения и така нататък. Борба за плавучество, тази дума, която не обичам толкова, но да държи кораба на вода
и го държи на вода. Може би благодарение на това, че американски кораб, навсякъде имал телефони, споменават после от екипажа спомените си. Корабът е бил добре технически снабден. От 14-те общо кораба само 5 транспортни говориме, включително Охайо, който извън конвоя. Той поддържа скорост на края от 5 възела. И е закрепен от 2 кораба бойни, които се привързват към него от двете страни, за да не потъне, защото той е бил вече под водолинията. Нали? Да не говоря глупости морски, но с много малка плавучест. И е бил на ръба. А важното е той да пристигне в Малта. Накрай той пристига. Това е конвоя на Света Мария. Го нарича населението, тъй като той е католическо там, на Малта. Това е операция Пиедестал. Спасяването на Малта. Така Малта остава под британски контрол. И в период, в който и Рома в Египет, пред Суец, пред пирамидите, и войната в Съветския съюз, говорим за лятото на 1942 година, ама никак не върви отново. Съюзниците навсякъде са пред пожари, които трябва да се справят. В Тихия океан пък е отделна работа, там започва Гуадалканал. Но с Тихия океан, знаете, друг път ще се занимаваме. Мисля, че достатъчно за днес. Средиземноморска тема, лятна, интересна, за този, който има вкус към нея, разбира се. Който няма пък дано сега да придобие пък интерес, започне да си търси. Аз тук давам насоки общо взето, не толкова някаква изчерпателна техническа информация за болтовете и гайките. Благодаря, че бяхме заедно и до скоро!